Ето вече някъде около 10 на минути седим. Ей така, на магистрала Хемус, посока Шумен. Шумен, бързия влак, разбираш ли, а обаче просто не мога да разбера. Вижте каква река обаче, гледай какво нещо тук. Ако да го видим това. И е така, 10 на минути вече. Ето това е положението, уважаеми дами и господа. Пътя към Шумен е дълъг, но затова пък много хубав. Много хубав. Само ще обърна, за да видите. Вече почваме се чувстваме близки с останалите хора от другите коли. Ще си помахаме малко и ще продължим напред. Спектакъла мога почне в 10. Зависи кога ще ни пуснат натам. И ето накрая, след 6 часа сме в Шумен. Браво на АПИ! Добре, че е красива есента. Браво на всички български пътища! И да знаете, не е валяло. Ние се съдрахме от рев, затова е мокро. След нас, тия, които идвате след нас. Браво! Всички за затвора!